С оглед на положителните температури и повишеното съдържание на прахови частици във въздуха над София, отново започна регулярното миене на улиците и булевардите от обществена значимост. В сряда в булевардите Ботевградско шосе и Черни връх бяха почистени с цел да се подобри качеството на въздуха. Започна и миенето на територията на столицата на главните булеварди и трасета с цел натрупаните наноси, които са в регулите, да могат да се премахнат. И естествено, че това е една превантивна мярка за премахване на намаляване на праховите частици. Освен миенето на улиците и булевардите в София, от столичния инспекторат следят и за изпълняването на всички почистващи дейности, които са ангажимент на фирмите, сключили договори с общината. Най-голямо внимание, разбира се, се обръща на пътищата с най-голяма значимост. Най-много се набляга на участък на улицата с масов градски транспорт, където движи градския транспорт, на улицата с обществена значимост, особено на тези около детски градини, училища, социални домове, болници и така нататък, където има най-много човекопоток, а също така и вече особено внимание се обръща и на вътрешно-кварталните улици. По-чиста ще бъде столицата през 2018 година, обещават от общината. През тази година ще се увеличи честотата на миене на улиците и булевардите в София.